Добър ден, добър ден и добре дошли в поредния чекпоинт сегмент. Аз съм Дон Вратар и този път съм с Дон... Пресли. Как си е, Пресли? Много съм добър, ти как? Всичко наред ли? Не знам. Ще имаме ли ток? Няма ли да имаме? Еми, да, между другото, преди да започнем, ни спряха тока. Надявам се, че това видео ще го довършим до края, защото ако изгасне, Преслав става невидим. Да, абсолютно става невидим. Ти затова ли си избял днеска? Да, за да се вижда малко по-чето от корея. За какво си говорим, брат? Ми за един ренегат. Ренегат? Сега това нещо, което видите отзад, е, освен коледната ни украса, най-новото NVMe SSD, което беше инсталирано в компютъра на господин Преслав Белев. Не точно в моя, компютъра на Мано, защото просто при мен има вече две NVMe-та. Няма значение, там е Gen 4, това е важно. Да, по принцип трябваше да е за него, но няма значение, Мано жив и здрав, честито, това е за теб да си го пава със здраве. Та. Идеята ми е, че реших, тъй като искам да говорим за Gen 3 и Gen 4, тъй като смятам за абсолютно нужно в края на годината да хванем и тая тема на обзор, именно да го покажа Пресли и като един човек, който знаете, работи с доста голям обем от файлове, доста големи. С големи тупаници. Тупаници, 4K, 2K и така нататък. Големите тупаници на втория етаж. Нали? Да, следко намигване към някои хора. Да си поговорим малко по темата. Пресли. Сега, ти защо искаш и това нещо по дяволите? Еми, исках го основно, за да мога да го ползвам за едитинг. Какво означава? Еми, какво означава? Означава, че ще има ноут трансфер на файлове, означава, че искам да си спестия време, означава и че също така искам да работя една идея по-бързо. На After Effects и на Timeline в Premiere Pro, това са основните неща, които... Що не ти стига Gen 3? То не вземеш едно A2000, Тънкана NVMe, що не искаш да го? Основният проблем при всичките такива NVMe-та е, че голяма част от тях загряват. И когато загрее, трансфера пада доста. Това е основният... Тоест, това е много елемент. Когато загрее NVMe-то, то не спира да работи, но то забавя своята скорост. Нещо, което вие реално не го разбирате. Разбирате да. Го, ако файлът е много голям, и имаш в реално време. Преди да, малко пример. Прехвърлях, нали, да тествам точно колко, да. Работи, колко добре работи NVMe-то. Четеното е 7300, а записа е 7000. Зависи от много зависи капацитета. От другия хардуер. Тук отваряме една скоба. Значи Renegade 500 GB е скорост на четене 7000, скорост на писане 3900. Да. 1 терабайт е 6000, скоростта на писане, четеното се забавя, скоростта на 2 терабайта и на 4 терабайта вече говорим за 7 на 7. Точно така. Така че това е важно да се обърнем внимание. Даже 7300 на 7. Да, 7300 дигаме, да. При което, нали, прехвърлях файлове. Хубавото беше, че когато прехвърлях файлите, те се прехвърлях с, нали, заради другото NVMe просто. Mm-hmm. Нали, на максимална скорост от гигабайт и половина. Така. Говоря ти, това е от NVMe-то, което беше A2500 да, беше, да, да към Renegade. Да. Като Renegade държеше постоянно 1 гигабайт и половина, защото толкова му позволяваше A2500. Да, да. Ботълнека идва да, там реално, да. Да, има просто ботълнек, който, нали, не позволява максималния капацитет на Renegade да се покаже. Но не трепне, смисъл такъв за коваги. Обратното обаче от Renegade към A2500 не беше същото. Почна на гигабайт и 2. След една минута спадна на 700 мегабайта, след още 2 минути спадна на 350-400. Ако го бях оставил, нали, то падна после и на 300, но общо дето някъде около 250 спира вече. Нали, тук да, обръщаме внимание, че когато падне да под 500 мегабайта в секунда, това означава, че ние падаме на под скоростта на едно SATA SSD. Да. Това е много така тънък момент. Треки момента, да. Сега, какво трябва да кажем обаче за Renegade Pressly, тъй като ти така доста прочете по темата? Еми и тествах не само. Да. Какво ще кажеш? Като усещане, като скорост? Ами, ще бъда, нали, откровено честен, да, както винаги. Няма смисъл, ако е за гейминг. Определено. Нали, за мен лично. Да. Нали, точно това е NVMe. Има смисъл, когато искам да прехвърлям огромни файлове, както е при мен, тогава ми спестява много време. Mm-hmm. Особено и с Kingston. All-round модел, NV1. Да, точно така. Прехвърлям също тази доста бързо, което реално спестява много време. А за мен няма нищо по-важно от времето. Колкото мога по-бързо започна да монтирам и, нали, да си действам по нещата, толкова по-бързо за мен. Тоест ти казваш, че Gen 4 и специално тук този модел, да, това нещо трябва, когато файлът ти е голям, да, имаш огромен, смисъл, едно, че файлът е голям, второ, реално ти имаш
време, в което абсолютно ще ти спести реално по-голямата скорост. В гейминга това не може да се ползва. Тоест, то се ползва, но там реално говорим за едно време за зареждане преди да влезеш в PUBG битка, време за зареждане преди да влезеш в Fortnite автобуса, примерно, да, и така нататък. Такива елементарни, нали, примери давам, но за да разберете за какво става дума. Един масов потребител геймър, реално, когато записва игра, когато си записва имидж на Windows, тогава говорим за едни големи гигабайти. И малки файлове също така. Да, защото в реалната му ползване, нали, ти колко пъти ще запишеш Assassin's Creed на компютъра? Един път точно. То това е. Това е реално, реално цялото нещо. Единството, може би като предимство, което може да видя, ако си някакъв такъв, който постоянно 3 записва, тогава има някакъв смисъл, но отново не е някаква фрапантна разлика там. По-скоро, отново, нали, трябва да се върнем към видеотемата. Да речем при мултикам монтирането, да. Ето там е разликата. Мултикам, т.е. много камери. Но, да, много камера монтиране, говорим ви от 3 до 4, 5 камери, да речем. Да. Тогава си има значение, защото реално ти теглиш, черпиш от един сорс цялата информация. Нали? Всичките този сорс, който имаш, ти го вкараш в пример и оттам си монтираш. Да речем, файлите, ако са големи, нали, спрямо и останалия хардуер, да речем, имаш всичко ти е наред. Ако и това NVMe го имаш, което е ключово, за да може да монтираш нормално, защото иначе имаш лаг, да, и почва да ти лагва в премиера, да, тогава това е NVMe-то, което ви трябва. Реално погледнато, то ви позволява да може да монтирате многокамерно с 3, 4, 5 камери, вече там зависи колко го искаш, 4K, добре. 2K... Значи стане ясно, че това не е за гейминг. Реално с този модел Kingston конкурират Western Digital 750 серията, да. Samsung 980 Pro-то, Aorus при Gigabyte, знаем 7000 модела. Въпросът е обаче, тъй като те имат същия модел, KC300, който е с малко по-бавна скорост. Колко важно е да имаш охладител? Или това е просто за газария или за визия? Колко е важно? Тъй като преди да ми отговориш, максимум скоростта, при която ще работи това нещо като топлина, т.е. максимум градусите, са 85. Ами аз на тестовете успея да стигна от 58 максимум. 58 на това NVMe специално. Да. Не стигнали 85 градуса, значи всичко е наред и няма да имаме спад в скоростта. Тоест има ли смисъл, ако ти в момента имаш NVMe и нямаш охладител, да си вземеш? Би ли дал, тъй като разликата е 200-300 лева, значи 1 терабайт е 360 лева KC300, 1 терабайт Fury Renegade е 380 лева. Тоест има ли смисъл ти е 20 лет да ги дадеш или по-скоро? За мен лично има смисъл, защото това е за мен компромис. Така или иначе, ако изпаднете в този момент, в който да ви загрява, нали, NVMe, то винаги може да си сложите някакъв охладител. Има един много трики момент, който аз сега преди малко го усетих. При слагането на NVMe-то, видеокартата, ти почти нямаш никакво място, за да сложиш някакъв адекватен охладител. Да речем, нали, ще Jones Boiling или ако щеш на гигабайт някакъв охладител, какъвто и да е. Нали? Охладител за NVMe да е просто. Да. Няма място, защото просто буквално ето толкова е от NVMe-то до въпросите видеокарта. Което също има един друг момент, че реално видеокарта също деля топлина при работа. Те между другото, затова в новите дънни платки слота на NVMe-то не е вече където е картата. Нещо, то е една под процесора. Смениха му, да, нали, пак но... сега, той има много видове дъни, в смисъл, има дъни платки с 2, 3, 4 вече слотове за NVMe. Но основния, който е Gen 4, говорим за масов клас дъни платки, да, не е вече там, защото има още топлина от картата. И нещо, което е много важно, нещо, което не случайно и Kingston рекламират това NVMe с PlayStation 5, те всички вече, които правят NVMe-та, го рекламират, че става с PlayStation 5. Тук тънкия модел е, че имаме алуминиев тънък охладител. Това тънък е, момент, но тънък важен, охладител. Да. Алуминиев, защото това нещо, както каза Пресли, първата ни болка, ако искаме да го добавим на нашата PSP-тица, ако намерим такава. Да, ако намерим такава. И второто нещо, което е много тънък момент е, че реално има дънни платки, които над NVMe-то за красота, за визия и така нататък, да, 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 имаш една пластмаска. И тази пластмаска не ти позволява да сложиш по някой път NVMe с охлаждане. И ние сме имали случаи, в които данно ще трябва да махне пластмаска. Да го... отлепи. Или да махне пластмаста на дъното, което не винаги може да стане, тъй като е цял елемент. Или да махне охладителя на NVMe-то и да го сложи отдолу.
Така че, трики, така че това е много, много, много тънък. Какво би добавил ти за PCIe 4.0? Еми, може би това много спомогна вече за специално за, нали, в моята сфера, в After Effects, нали, да се работи. Една идея по-лесна, защото After Effects е много странна програма. Да. Тя на моменти... Ламя мога да я нарека. Ами да, яде много RAM. Много RAM. Колкото и дадеш реално. Еми, яде си, доста. Яде много RAM, а не оптимизира хардуера на Макс. А, и някак си най-много яде от RAM-та и от NVMe-то. Като много е важно, нали, в този случай, ако решите да се занимавате с After Effects, е хубаво да е поне 2 терабайта NVMe-то ви. Точно това ще да питам. Какъв е капацитета, който ти като мнение препоръчваш? Еми 2 терабайта, защото... От 2 терабайта нагоре. Да, защото... Тъй като тук имаме 500, 1, 2 и 4 терабайта. Еми за мен е лично 500, няма смисъл. Е излишно за Gen 4. Да, е излишно, да, за Gen 4. 1 терабайта е някакъв компромис. 2 терабайта е да си спокоен просто, че, нали, когато пишеш, нали, и работиш с After Effects, After Effects прави ни кешове и много дърпа от самото NVMe. И по този начин ти го натоварваш допълнително. Но естествено при Renegade това не се усеща по никакъв начин, което е огромен му плюс. Ти реално си взе 2 терабайта. 2 терабайта, да. Да. За мен 2 терабайта така си е топ. Значи за тебе това е перфектната среда. Да. Добре, машини, да резюмираме. Gen 4 не е за гейминг. То няма да усетим поне там реално плюса. Ако все пак скочите на Gen 4, сега първо хардъра трябва да го позволява като процесор и чипсет. Да, то това е това. Много, 2 терабайта е не това, което Пресли препоръчва. И не на последно място, винаги гледайте да имате охладител, тъй като това ще ви гарантира една много по-добра температура. Дали ще е Fury Renegade, дали ще е Samsung, дали ще е Western Digital, дали ще е някои от хилядите марки, които са на пазара, четете винаги с едно астерикше, реално при какъв капацитет, каква е скоростта, тъй като дори тук реално имаме една доста голяма разлика между 500 гигабайта и 1 терабайт. Пресли, идват коледните празници, семейното време, какво ще пожелаваш на хората? Ами най-вече сте живи и здрави, в тия време няма какво друго да им пожелаваш. Да са живи и здрави. Да. Или поне да са здрави, докато са живи. Да. Добре. Е, как ще прекараш ти празниците? Тук ни подсказва CS ли ще играеш? Ами ще подсъкам и CS, Dota просто ми е много вече... Тоест гейминг и семейство. Да, гейминг и семейство. Комбо. Както виждате, ако го оставя Пресли, това видео ще стане доста голямо, но в крайна сметка Пресли ще прекара празниците в семейна среда. Цъкане, гейминг, само се въздържай, че ти като се става страшно. Да. За тази вече ви препоръчаме една терапия Pixel Pancho. На Pixel Pancho. Желаем ви весели празници, thumbs up и благодаря ви, че през последните 50 седмици бяхте всяка неделя в чекпоинт. Остават още 2 чекпоинта. Какви ще бъдат те? Еми, ще разберете в оставащите 2 недели. Thumbs up и напред към 50 хиляди. Атака. Чао.